на легенда станал знак, когато отоманец ни посичал, в шипата на лявата ръка държал орехче едно момиче и с него то загинал така. Тя не могла на своя момък дори орехче да подари поне, защото идвал над Батак погрома, започвал баташкото клане. Момичето зарили тайно в гроба и с камъни затрупали го те. До орехчето да не стига обич, да не расте, а то пробивал тревата скрито, изправял полека стъбълце, да никога пред тази пръст зарито да не умре моминското сърце. Растял, както расне в канарите над сиви пепелища буен дъб. Растял, както расна топорито, априлските треви след дълга скръб. Растял, както ястребът нагоре излита сам над кървави следи. То бързо да стане прост орех и орехчето нови да дари. Бащите го нарекли с имената на своите убити синове. Вдовиците дочули под листата познати мъжки гласове. Сираците под колоните му стари открили бащините ласки пак. Накрая заприличал на България, възкръснала от гроба на Батак.